Здравейте хора, това съм аз, Директор Channel, и днес ще ви покажа как да правите, как да използвате FreezeCam мода. Значи първо натискате G, по-точно, G, и аз така правя филмите по-точно. Вижте сега, аз мога да се движа, защото съм камерата. Първо трябва да създам някой. Първо, да, ето G насикаме сега. И пишете някое име, например, нека да бъде Go9. Може и знака. Лукът ми на статуя само ще седи на едно място. Но лукът ми, то ще ти следи, нали? Къде вървиш, какво правиш. Вижте сега, тук, чекайте, пак натискате Г. Тук горе имате Нодир 1979, виждате го. Вижте как гледа. Чекайте да го посоча пред вас. Вижте как ляка. Вижте сега. Направи, вижте, дори става да спи. Вижте сега. Тук да го стопнете и вижте сега как фърчи. Не това да се движи главата. Това се движи главата, а това да, като креатив да е. Вижте. Извинявам се. Ето виждате. Например, като знака BG. Аз с това си правя филмите, например, родилите, такива. И той сега е тук, пред мен, където сте застанали, и той там се създава. Ето. Сега виждате, чакайте хора да се промъскат. Ето, знака BG. Гледайте какво прави. Това. Вижте сега ще ви покажа клон инвентора какво значи. Нека да смалим, да го изчервим просто. Например, вземете един, това, това например. Голубе. Голубе. Служете ги така. Извинявам се. Вижте сега какво ще да правя. Знака BG, клон инвентора ми. Това ми клонва инвентора. Също така не пречи и вие да се създадете самите. Ето, също си клона инвентора. Как съм аз е клон инвентора. Ето всичките... извинявайте просто. Съм го клонал. Смеча. Бърках. Клон инвентора. Ето всичките са с такива работи. Сега някъде да представя какво може да се направи. Летите на високо, както иска високо. Вижте, той ви следи пак. Но скрийте с F1, скривате. Натискате F. F натискате. Виждате, вие се движите, такива правите. Ама другите не могат, само ако вие ги управлявате. Това е галното, че... аз даже FreezeCam виждате тук. Това е Стиви. Значи, виждате как се движи главата. Камерата се движи, лети на високо, такива. Мести са камерата. Аз не мога. Извинявам се. Просто си мести камерата. Ето вижте сега. Например, знака се отдръпва. И това. И годе се отдръпва. И гледате така странно сякаш. И аз си викам, какво правите момчета, и си изваждам меч. Пек и готови сте. Ако искате, нали, ето, ще да. Ето пак искате в F. И това е всичко. Ето, готови сте с мода. Всичко. Довиждане.